Това видео достига до вас благодарение на GamingGearBG. Здравейте, аз съм Шархекс и днес ще направя ревю на два фанатик продукта, а именно геймърската мишка Flick и падът Focus G1. Предлагам да започваме с пада. Focus G1 е предложението на Fanatic Gear за оптимална текстилна подложка за мишка. Моделът е тестван и разработван с помощта на професионалните играчи на Fanatic и работи с всички видове сензори на мишка. Този мек пад е изключително лесен за пренасяне, тъй като много лесно може да го навиете и да го приберете в оригиналната му опаковка, от която току-що го извадих. Fanatic Gear Focus G1 е завършен с ProDesign черно и с логото на Fanatic Gear. Както виждате, падът разполага с гумирана основа, която гарантира стабилност и при най-интензивните игрални сесии. Flick е първата геймърска мишка на Fanatic Gear. Сензорът на Fanatic Click е PixArt 3310, който е изключително прецизен и предпочитан, особено след FPS играчите. Мишката е изключително лека и комфортна. Мекото гумирано покритие и нископрофилната форма прави Flick изключително подходяща за дълги игрални сесии. Отдолу може да видите 4-те кръчета на мишката и освен това PixArt оптичния сензор, който е един от най-търсените на пазара заради изключителната си прецизност. Освен това той разполага с DPI до 5000. Кабелът е 2 метра и суплетка, което мен изключително много ме зарадва, понеже това удължава живота му доста и освен това завършва с позлатен USB порт. Fanatic Gear Flick разполага с възможност за персонализация на бутоните, записване на профили, записване на макрота и много други, както всичко може да бъде запаметено в вградената памет на мишката. Хора, както виждате, това е софтуерът на мишката, може да си го изтеглите от сайта на Fanatic, имате изключително много опции и може да си кастомизирате мишката както си искате. Както виждате, може да сменяте DPI-а, Sensitivity, Scroll Speed, Double Click Speed, Pulling Rate, освен това може да си програмирате и различните бутони. Може да сменяте и цвета на скрола, освен това може да му нагласите тук различните модове, както виждате имате да пулсира, да блинква, да пресвятка един вид. И от тук вече може да си записвате различни макрота. Ако искате да запаметите нещо, може да си направите лесен бекъп и ако искате да върнете фабричните настройки, може да тръгнете просто на рестор. Хора, ако се чудите откъде може да закупите тази готина мишка и този пад, то това е GamingGearBG. Както виждате, освен тези продукти може да намерите и геймърската клавиатура на Fanatic Rush G1 с всичките и свичове, освен това може да си закупите пада в няколко размера, като моя ето този G1 XL. Та да речем, искате да си го закупите, сега ще ви покажа как става закупуването. Цъкате да речем на пада, купи този продукт, чакате малко, давате поръчай. Тук въвеждате информацията, която е нужна и след това цъкате продължи, поръчвате, плащането става на място, което значи, че не са ви нужни никакви кредитни карти или тем подобни глупости. И хора, това ще бъде всичко това ревю, надявам се да са ви харесали продуктите. Ако е така, мога да харесате този клип, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Боричах с мен, ще си увидим следващия клип. Чао!